Ένα λεπτό, ο κύριος Κιουτσούκ. Председател, уважаеми колеги, господин Хан, госпожо министър, благодаря на господин Вайгъл за балансирания доклад. Преди близо година от тази трибуна заявих, че интегрирането на Западните Балкани не е заради техните политически елити, а заради гражданските общества на тези млади демокрации. За съжаление, днес Македония е опасно разделена, а тази политическа криза много бързо може да подкопае европейския път на страната. Не трябва да забравяме и кризата с нестихващия бежански поток, която може да бъде решена само с помощта на Европейския съюз, а не с употребата на сълзотворен глас. Въпреки това, Европейският съюз не трябва да се отказва. От стратегическо значение е да поддържаме европейската мечта на страната жива и седмата поредна препоръка в доклада за започване на преговори е точно в тази посока. Искам да призова всички политически сили да проведат честни и свободни избори по всички европейски и международни стандарти и да им напомня, че техен дълг е да служат на гражданите на Македония, включително и на малцинствата. Само тогава ще могат да върнат доверието в институциите и да започнат така необходимите реформи, които ще възродят интеграционния стремеж на страната. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει για ένα λεπτό ο κύριος Χρυσόγονος. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την πρόοδο της ενταξιακής διαδικασίας των Σκοπίων κατά το έτος 2015 είναι αποκαλυπτική. 10 ολόκληρα χρόνια μετά την απόκτηση του καθεστώτος